Близо 139 000 кубика дърва за огрев са доставили към момента от стопанствата в системата на Североизточното държавно предприятие на населението. Близо 24 000 домакинства от областите Шумен, Варна, Добрич и Търговище вече са получили заявените от тях количества. Към момента значително количество дърва са осигурили стопанствата в област Шумен – 47 710 кубика, като тук са изпълнени заявките на 8538 семейства. Най-много дърва за населението са предоставили от Държавно ловно стопанство Паламарах – 17 630 кубика, следвани от горските в Нови пазар и Шумен – с по-малко под 10 000 кубика. В Преслав за отопление вече са предоставени малко над 6800, а в Смядово – 4855 кубика. Най-малко дървесина за огрев е добита във Върбица, като на гражданите са доставени 1141 кубика.